Датата наближава. Вратите на да предстои да се отворят. Днеска ще имате контролно. Естествено говоря за 15 септември. Най-отвратителна е тази дата обаче за учениците, на които им предстоят матури. За никого не е тайна, че може би най-основополагащото НВО от всички е именно това в мъчителния 7 клас. Хем ти бушуват хормоните и не знаеш на кой свят се намираш, хем трябва да учиш, за да попаднеш в добро училище с добра среда и да не пропаднеш. Проблемът обаче е в цената на всичко това. Естествено има гении, които се справят и без курсове, но поне моят опит в Софийско начално училище беше, че просто учителите по български и математика казваха, че не е нужно да преподават материала, след като всички сме ходили на курсове. И така всеки ден де-факто си губехме времето именно в институцията, която е отговорна за образованието и възпитанието на цялото ни поколение. Не казвам, че всички учители са като моите, но бивайки човек завършил елитна столична гимназия, знам, че всеки един от съучениците ми там беше ходил на курсове, за да влезне. А цената им със сигурност не е по джоба на всяко домакинство. Човек само трябва да напише в нета курсове за 7 клас, за да види една средна стойност от 2000 лева, при положение, че средната заплата в страната е около 1950 лева. Тоест, ако дете е отглеждано само от един родител, който изкарва по-малко, отколкото струват курсовете на детето му, как се очаква този настойник да ги плати, че в същото време да слага храна на масата, да плаща сметките и така нататък? Какво се случва тогава с децата, които искат да попаднат в тази елитна среда, но нямат средствата за уроци? Или си гений и се справяш пределно добре сам, или се задълбочава този порочен кръг на бедните да стават по-бедни, а богатите по-богати. Защото няма какво да се лъжем, не е просто образованието, а контактите, които ученик прави в гимназия от топ 50 в страната, със сигурност го формират като личност и му дават по-лесен старт в живота. Затова имам въпрос към всички, които по една или друга причина са свързани с образователната система. Не е ли крайно време, след като ще има такъв основополагащ тест, институцията училище да дава равен старт на всички, независимо дали са родени в богато семейство в центъра на София или в някоя махала в село в Родопите? Все пак образованието е човешко право.